Продължавам обращението. Ние нямаме друг изход, освен да реагираме с достоинство и да заявим, че не искаме да участваме в този ритуал. Да, дяволски игри е ритуал и с вашето гледане вие просто ще участвате в ритуала. Този ритуал ви известява онова, което ще следва. Бих искал да кажа, че главният проблем на нашите сънародници е, че всеки един от тях живее в своята координатна система сам за себе си и не разбира, че състоянието на околните, на социума е свързано с неговото бъдеще, с неговата линия, с неговата кариера, с състоянието на неговата душа, със здравето му. Въпросът е в това, че най-важното, което не разбираме е, че всичките ние мислим, че действително главната тема това е битовите ни проблеми, икономическите въпроси, състоянието на държавата. Да, вярно е това нещо. Въпросът е друг, че ако ние не изправим нашето генерално отношение по линия на посоката, по линия на правилно реагиране на тази тема, отношението ни към Бога, ако ние продължаваме по този безкритичен начин да приемаме това сатанинско предизвикателство и да реагираме по този първосигнален начин, ама аз не участвам в тия работи, да, но вашите деца, те са свидетели. Тъй като премиерата на филма, тя ще се запечата в пространството на България. Разбирате ли това? Обществото ни, то просто, даже и да затворим телевизорите си, пак ще носим отговорност. Въпросът е в това, че трябва да имаме реагиране с достоинство. И затова бих искал да кажа, че когато се определят приоритетите на един народ, най-големият приоритет, безспорно, е приоритета на неговото мировоззрение, на неговата идеология. И всичко останало се ранжира след това. Тъй като ако нямаме правилна насоченост в идеологията, в генералната посока, по която се движим, ако ние не разбираме, че тези дяволски игри са насочени не просто срещу някой си там Дънов или някаква организация или срещу някой обикновен човек. Не, те са насочени срещу голяма времева линия, насочени са срещу православието, срещу славянството. Би трябвало от това да са засегнати и така наречените равини и представителите на мюсюлманството. Въпросът е в това, всички религии в момента са обидени. Би трябвало да разбират обидата, която се хвърля върху тях. От тая гледна точка този сатанизъм, този сатанински образ, който нагло ни гледа, той, бих казал, е проверовачен изпит за нашата овча търпимост. Бог не е създал овце в хората. Напротив, дал ни е пълната свобода на избора, обаче и дал ни е възможност да отстояваме правото си да бъдем човеци. Така че бих казал, неглижирането на темата за сатанизма в дяволските игри е голяма грешка за всички нас, драги българи. Това бих искал да ви напомня в това мое обращение днес. Благодаря за вниманието.